знаят хората. Понеже ме наказахте за обида, вероятно думата шарлатани, аз преди известно време си направих труда и сега си го потвърждавам, думата не е обидна. Това са хора, които твърдят, че притежават знания, умения и способности, които в действителност не притежават. Прямотата винаги ли е добър ход и добра черта на характера? Когато виждаме да се случва нещо несправедливо, когато виждаме някакви неправилни постъпки, трябва ли веднага да ги изобличим, да кажем директно истината в очите? Макар да знаем, че тази истина ще огорчи човека отсреща. Ние българите си имаме една фраза «право куме в очи», което означава «казвам истината, дори да е неприятно за някого». Какво ни казва свещеното писание? Ако се замислим като цяло, ситуацията е доста често срещана. Всички ние имаме различни характери и наистина има хора, които считат, че е необходимо да казваш истината в очите и дори в известен смисъл се гордеят с това, казвайки си: аз не съм лицемер. Аз съм прям човек. Това, което виждам, това е казвам. Но тъй като живеем в общност, този подход в действителност може да нарани нашите близки, съседи, колеги, познати. Всеки човек има свой характер и естествено се получава, каквото посеем, това и ще пожънем. В Евангелието от Матей Господ казва, че ако вие простите на човеците съгрешенията им, той небесният ви Отец ще прости на вас. Но ако вие не простите на човеците съгрешенията им, то и вашият Отец няма да прости вашите съгрешения. Тези слова в свещеното писание в по-голямата си степен са адресирани до нашите лични отношения, лични обиди или някакви огорчения, които са ни нанесли. Но има и някои наистина недостойни действия, които касаят честта и достоинството на хората около нас. Как благоразумно да постъпваме, когато виждаме някакви недостойни постъпки или някакви несправедливости? Знаете ли, намерих много мъдър отговор в мисионерските писма на свети Николай Велимирович до изгонените от рая. Светител Николай в отговор на кореспонденцията си с човек, който страдал също от прямия си характер и желанието да изобличава, го посъветва следното. Писмо 244. За поправянето на грешниците. Чуйте, мили приятели, надявам се, че в това мъдро писмо ще намерим нужната духовна храна за ума и сърцето си. Пишеш ми, че винаги и на всички си казал истината в очите и заради това си имал много неприятности. Това не ме очудва. Рядко се случва някой да изпитва обич към лекар, който рязко и без подготовка му съобщава, че е болен от неизлечима и смъртоносна болест. Любовта към нашите братя ни налага да не ги изобличаваме винаги остро, а да подбираме онези думи, които ще бъдат най-полезни за тяхното спасение. Спомни си как нашият Спасител не е изобличил високо грешницата, която фарисеите искали да прибият с камъни, а благо и казал: иди си и не дей вече греши. Сравнете в Евангелието от Йоан 8 глава 11 стих. Това е известен епизод от Евангелието, когато фарисеите довели една жена грешница, хваната в изневяра и искали да поставят Спасителя в неловка позиция или да я убият с камъни пред очите му, или ако я пуснат да си върви, да го обвинят, че нарушава Мойсеевия закон. А Господ с любов и казал: иди си и не дай вече греши. Когато апостол Анания дошъл при ослепелия Савел, не се нахвърлил върху него с ругатни нападки, задето е гонил християните,
а се обърнал към него евангелски: «Брате Савле!» Сравни книга Деяния апостолски, 9 глава, 17 стих. Ще ти разкажа за една монахиня, която по време на изповед се оплакала на свети Серафим Саровски. Тя му казала, че страда от раздразнителност и силна гневливост. Като изповядала това, тя очаквала от Божия човек строг укор и епитимия, но вместо това до ушите изстигнали следните благи думи на светеца. «Какво говориш, сестро? Та ти имаш чуден тих характер, прекрасен, смирен и кротък». Тези ласкави думи паднали върху душата на онази сестра като напоителен дъжд върху жадна земя. От тях тя получила двойна полза. Силно се засрамила от греха си, но придобила и вяра в себе си. А това са двете главни условия за поправяне и спасение. Този пример ни показва как с благи и похвални думи можем да трогнем и окуражим човека, да му помогнем и на дело да превъзмогне своите недостатъци, да се изправи и спаси. Ако е възможно да събудим заспалия човек с миловка, нима трябва да го ръгаме с меч? Ти можеш да възразиш, но свети Серафим не е казал истината на онази монахиня, а аз казвам истината на всеки. Свети Серафим ми казал истината, казал и онази, другата истина, която не намирала израз в гнева и раздразнението й. Защото въпросната сестра понякога изпадала в гняв, но често била съвсем тиха и кротка. И Божият светец като превъзходен възпитател и лекар изтъкнал доброто в нейната душа, а лошото премълчал. Каква полза би имало да говори за лошото, щом тя сама вече го била признала? Тоест тя самата изповядала греха си пред стареца. Сама изповядала своята немощ. Не скрила, а признала. А ти имаш съвсем противоположен метод. На всеки право в очите неговото зло, неговата морална болест. И то подчертавайки я рязко и злобно. Онова пък, което е добро у грешника, премълчаваш. В това е разликата, пише светител Николай, между тебе и онзи, чието име е влязло в църковния календар. От една и съща уста, в зависимост от нуждата, може да излиза и студен и топъл въздух. Така е и в духовното дело. Когато грешникът може да се поправи чрез топлината на любовта, не бива да се използва студенината на критиката и наказанието. Понякога, но само понякога е потребно да казваме: «Махни се от мене», както Христос на Петър. Това е известно място в Евангелието от Матей 16 глава 23 стих, когато апостол Петър възразил на Господа: «Милостив Бог към теб, Господи, това няма да стане с тебе». А Исус Христос се обърнал и рекал: «Петро, махни се от мене, Сатана, ти ми си съблазън, защото мислиш не за това, що е Божие, за онова, що е човешко». Или както казал свети апостол Петър на Симон Влъхва: «Среброто ти да погине заедно с тебе». Сравни книга Деяния апостолски, 8 глава, 20 стих. Но когато за раната имаме хлем, операция не се прави. Може да се добави и наставлението на преподобни Паисий Светогорец, също велик светеца на нашето време, който добре познавал немощите и недостатъците на съвременните хора и тези, които обичат да говорят истината в очите, които не могат да говорят със смирение и кротост. В частност, преподобни Паисий казвал, че повече помага добрият пример, отколкото словесното изобличаване на недостойната постъпка. С други думи, може да изложите човек с думи, може да го нараните,
да предизвикате ответна реакция. А с това най-вероятно няма да му помогнете. Нравствено няма да го изправите. Само ще предизвикате гнева му. Както премъдрия Соломон говори: не изобличавай куштуника, за да не те намрази. Изобличавай мъдрия и той ще те обидне. Дай съвет на мъдрия и той ще бъде още по-мъдър. Научи правения и той повече ще напредне в знание. Именно в това се състои нравствения пример, който понякога действа много по-успешно и ефективно от словесното изобличение. Нека да се замислим, скъпи приятели. Бъдете здрави и Бог да помага на всички!